небесен, моля те, мили Божичко, който слуша тези песни, мили Божичко, ти да го докоснеш, Боже, да го приведеш, мили Божичко, към вечното царство, мили Боже. Моля ти, Господи, който слуша тези песни, мили Божичко, в името на Исус, ти да го докоснеш, Господи, ти да го приведеш, Господи, че някои хора не може, Божичко. В името на Исус Христос, мили Божичко, те моля. Моля те, Исусе, моля те, преклони ухо ти към мен. Молитвата ми чуй сега, избави ме, Боже, от света. Молитвата ми чуй сега, избави ме, Боже, от света. Нека всички да хвалим Господа, нашия Господ Исус Христос. Исус заслужава захвала, че Той ме избави от смъртта. Исус заслужава захвала, че Той ме избави от света. Татко небесен, моля ти, Господи, нека който слуша това хваление, мили Божичко, ти да го докоснеш, мили Божичко. Моля те, Татко, нека всеки разбере, че ти си жив Бог, мили Божичко, че ти живееш в човешките сърца, Господи, че ти си този, който помага, мили Божичко, че всичко зависи от теб, Господи. Благодаря ти, Господи, благодаря за твоята милост голяма. От тежки окови ме освободи, с твое благословение ме дари. От тежки окови ме освободи, твое благословение